за връщането на царя. А посред нощ се нададе викът: ето, младоженецът иде. В най-мрачният час дълго очакваната надежда на вековете става реалност. Повелителният вик на Бога прозвучава, казвайки: свършено е! Прямотевичният глас разтърсва небето и тогава се случва мощно земетресение, което подготвя пътя за приближаването на мощна небесна армада. Божите чеда доскоро с бледи и изпити от изпитанията лица сега стоят обкръжени от дъга пред техните притеснители. Лицата им блестят, защото те знаят, че изкупителят им и огромната армия от ангели идват, за да ги заведат у дома. Ето, иде с облаците и ще го види всяко око, и уния, които го прободоха, и всички земни племена ще възридаят за него. Това не е тайно грабване, както може би сте чули. Всеки човек на планетата Земя става свидетел на това чудесно събитие и повечето са ужасени от него. Неправедните отчаяно бягат и се крият в пещери и дупки на земята, в напразен опит да се скрият от приближаващия се свят цар. Точно както Исус обеща, нечестивите хора, които са най-отговорни за съда и разпятието му, са повдигнати от гробовете им, за да го видят приближаващ на облаците в сила и със слава. Понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик, с глас на архангел и Божия тръба, и мъртвите в Христа ще възкръснат по-напред. Силна тръба се чува да разтърсва небето и повелителният глас на Спасителя прозвучава към спящите свети от всички векове, казвайки: събудете се, събудете се, събудете се, вие, които спите в пръста, и станете! По цялата дължина на земята огромна армия от светии излизат от прашните си тела. Те са облечени в младост и прославени в безсмъртни тела, без следа от болест или недостатък. Тогава тези, които са преминали през времето на скръбта, биват преобразени. В миг на око им се дават нови и прекрасни нетленни тела. Ужасените нечестиви наблюдават с тързание удивителната гледка. После ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците, да посрещнем Господа във въздуха, и така ще бъдем всякога с Господа. Със свят обхванат от конвулсии под нозете им, изкупените се възнасят над унищожението. Те политат към небето, да се присъединят към Спасителя си измежду множества от ангели. Скръб, грях и страдания са завинаги за тях. Завесата, отделяща ги от техният Господ, е премахната завинаги, и те виждат техният Бог и небесните ангели лице в лице. И в оня ден убитите от Господа ще лежат от единия край на земята до другия край на земята. Няма да бъдат оплаквани, нито погребани, нито прибрани, но ще бъдат затор по повърхността на земята. По време на второто пришествие хаос цари на планетата и сред ураган на виещи демони земята се тресе, океаните завират, острови изчезват и мрачните гневни облаци опустошават земята с гигантски парчета град. Нечестивите, които успяват да оцелеят от тези бедствия, скоро биват унищожени от яркостта на Господното присъствие. Телата им лежат разпръснати по лицето на опустошената планета. За пръв път от създаването й, земята е напълно лишена от всякакъв човешки живот. Само Сатана и падналите ангели са оставени да видят резултатите от техният бунт против Бога.